Темпото поне Ванка горе-долу, знаеш ли че говориш? Значи битвия май в началото. Не, много е, това е мега бавно. Защото това запис това е адски бавно, това е някакъв нереално бавно. Това е много. Хейти, които са сирени. Да. Вярваме, да. Вечна дружбост. Сила! Ще скараме поне цел 20 минути. Имате ли се забавя? Тънк слип, да. Там слип. Да, като тънк като език и слип като... Така добре ли е? Айде да сме на други. Окей. Свири си. Имаш ли някакъв делей на логейна? Може ли слушаш някакъв делей на логейн? Като цяло съм готов. Добре. Кой сплит? Или... Май първо. Я дай другото. Дай първо. Я ги дай двете. Хъмбъкър. Да. На процесора ти то най... Много браво. Damn, like Steve Lacy, I am in the club. Damn, I feel like Steve Lacy, I am in the studio and I got a Stratocaster. You feel me? Китарата да се. Аха. Снимаш ли? Да, видео снимам. Ма снимай и снимки, брат. Той ще стане много голямо бучене само отдолу. А може да го пуснеш малко по-рано. В смисъл там от розовото малко. Ето. Брат, замисля както и ще го видят милиони. Yes!